Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате първия ми епизод на чисто нова игра Car Mechanic Simulator 2021, където ще съм в ролята на механик, ще поправям коли и най-различни неща. Ако за първи път попадате на мое видео, аз съм Ата Гейминг. В този канал качваме най-различни поредици на най-различни игри. Канала е отскоро. За сега сме качвали на Формула 1 и сега почваме новата поредица на Car Mechanic Simulator, както и ще продължавам да качвам на Формула 1, но искам малко и да разнообразим този канал, защото той не е само за Формула 1, а той е за всякакви видове игри. Скоро мисля да почвам поредица именно на GTA 5 онлайн и после на FC26, когато излезе, купувам PlayStation Plus за една година и почваме да играем яко Ultimate Team, но до тогава има доста време играта излиза чак септември месец, ние в момента сме май. Така, ето в момента мисля, че е време да започваме играта, като също така в видеа ще качвам как минавам само мисиите на историята, защото тук има главни мисии, които са от историята на играта и има и такива допълнителни, ако искаш да си изкараш повече пари. Ето ни го именно нашия гараж и ето така изглеждат тези, които не може да ги откажеш. Това са стори мисиите и мисля, че можем да започваме да правим тази кола, която изглежда доста зле. Има някои неща да се сменят, но според мен няма да имаме абсолютно никакъв проблем с това. Сега е време да преместим колата в нашия гараж. CarLift 1 или А. Сега е време да вдигнем колата с едно ниво нагоре. Имам и друг сейф, където съм се развил доста 15 левел ми, обаче мисля именно този да развивам. Сега започваме с колата, трябва да сменим въздушния филтър на този V8 двигател. Доста ръжда се вижда, но и това ще го правим. Така имаме да сменяме нахладки, имаме да сменяме горивен филтър, имаме да сменяме и горивна помпа. Сега трябва да вдигнем колата още нагоре, поне имаме и да изсменяме гуми. Ето сега трябва да изменим маслото. Точно тук се намира самото място, където с инструмента, с който източвате маслото. Ето вече го източихме, връщаме си го на мястото. Време е да развием именно горивния филтър, масления филтър, извинявам се. Ето ни имаме да сменим 4 обикновени гуми и 2 нахлътки, които се намират отпред, поне тази кола отзаде е с барабани. Ето виждате това оранжево болче, използваме LW40 и започваме да разглобяваме колата. Ето сега тук махаме брейк калипъра и точно под него се намират нахлътките. Махаме ги и може да се насочваме към другата гума. Развиваме, отново трябва да напускаме едното болче, понеже е хванало гражда. Развиваме 5-те болчета, сега махаме именно брейк калипъра и сега се насочваме към нахлътките. Сега отиваме към задните гуми. Тък му ще ви покажа какво представлява. Отпреде бяха с брейк калипъри, отзаде и сега ще видите как са направени колите. Отзаде колите са направени именно с такива барабани, за които ви обяснявах. Така че няма какво да вършим там отзаде и можем да продължаваме към... Сега трябва да отидем именно да махнем гумата и джантата и да ги разделим
и като ги разделим, трябва да вземем именно мярката на самата гума, понеже ми биш, че ми трябват само 4 гуми без джанти, така че взимаме, отиваме си в менюто, цъкаме си да ни отиде в шопинг листа и сега е време да отидем да я купим от компютъра. Още не съм отключил таблета, който се отключва за $500, обаче в момента според мен няма смисъл за какво да е точно тази кутийка, но чакайте да спра музиката, че почва леко да ме дразни. Точно така. Сега мисля, че е време да отидем до компютъра. Отиваме към гумите 215, 75, 15. Сега само трябва да намерим къде са именно, къде е стандарт тайра. 215, 75, 15. Така. Леле, много трудно се запомнят тези числа. Ето сега ги 15, 215 и казваме, че ни трябват именно 4 гуми. Сега е време да ги сложим една в друга. Или първо по-скоро да, ще си напазарем другите части, които ми трябват. Ето ни сега отиваме именно на място за части, махаме. Отиваме да купуваме два комплета на хлътки. Един масен, един горивен и един въздушен филтър. И сега отиваме да слагаме нещата на колата, но първо трябва именно да разделим гумите от джантите. Понеже ще използваме същите джанти, само гумите ги сменяме. Време е да ги разделим. Малко бавно става, обаче няма какво друго да е. Сега е време именно да ги съединим джанта и гума. Също така, след като ги съединим, трябва да ги центроваме гумите на тази машина отляво на нас. Обаче чайте още един чик да направя и тогава почвам да ги центрирам. Ето сега слагам още една гума да се върти през това време и идваме на тази машина и започваме да местим наляво надясно. Хикс. Тази гума е готова, тук ще сложим сега още една. На тази има 3 път да се цъкне. Те бяха бързи. Не е никакъв проблем. Айде, и взимаме и тази гума. Вече имаме две готови гуми. Слагаме за малко да ги разделя, ще да направя голяма грешка. И започваме да съединяваме последния комплект. Тук центруваме предпоследната гума. И тя вече е готова, взимаме последната гума, която трябва да я центруваме. Слагаме я. И това също ще бъде едно доста бързо центруване. Взимам гумата от тук и започвам да работя по колата. Ето директно слагаме задна дясна гума, завърваме 5 болчета. Също така, ако искате да гледате епизоди на други игри, може да пишете долу в описанието. Но сега ще си качвам тези игри, които съм си предвидил, но ако има голямо желание за други игри, ще се съобразя именно с вас гледащите. Сега отиваме към предните гуми, но направо пренасям ви накрая, когато сме готови с другите части и вече можем да предаваме колата. Ето ни сега, единствено ни остана да вдигнем колата и да сменим горивната помпа. Първо отиваме до компютъра и именно ще купим горивната помпа.
Влизаме в магазина за части. Отиваме на горивна помпа. И сега само трябва да я махнем и да я сложим. И ето сега я слагаме. И колата е готова за предаване. Така, благодаря, че гледахте и този епизод на Car Mechanic Simulator, първият в нашия канал. Ако ви е харесал, абонирайте се, харесвайте и споделяйте. Чао!